Най-богато место в Монтана. Няма GPS данни. Айде. Се лопати 1 грам. Тръгни. Дай. Това е канализацията, ремонта на канализация. Ремонт на канализация. Това ли 20 лопати? А? Стига колко, Стига колко, дай сме и това. Чакай. Дай да изкара отвъд. Дай това друго. Чакай бе. Ще да изкара това къде отвътре сега. Смени да ги. Това е чудесно това. Дайте какво огромен глад. Ай сега тук, Бигфут. Така си по-лесно. Директно в него, а? Фъгаш, не знам. Всичко се е изпокрило по капаните, виж тук. Има ли? Има ли? Трябва да има. Ще още е дълбоко, виж.
на такова. Още трябва да махнем от магнетите. Виж, още има лек. Мини там така стигна също мене. Не за... Вижда ли сте? Да не свети слънцето. Не, слънцето е прекрасно. Прекрасно е. Айм сега на първовето. Ето. Виждаш? Май, верно има. Има. Чай сега ще измецам още. Много топ. Магнетите много такъв. Това е най-богатото место в Монтана. GPS данните се продават. В интернет. Продават се GPS данни. Зависи за кой. Така, ето тук вижте. Снимай. Злато.com. Вижда ли си? Да. Да. Виж Бигфут, първа линия. И чисти го малко да го... Виж, ама не, виж първа линия, нищо не пропущате. Вижте. Виж. Виж, от първа линия всичко става, долу нищо не слиза. Сега ще открете. И сега тук го слагам на първа линия и надолу виж, че не преминавате. Не иска да премине, виж. Нали гледай? Да. И сега фактически отдолу от първа линия ще го свалим. Виж колко хубаво ги лови. Да. Ето. Виж тук на първа и там. Край. Насам няма нищо. Ето. Насам нищо не пропуска. Нали? Перфектно. Нали? Ето. Да. Виждате? Ай. Стига.